Ако има някой, който знае какво означава да преживяваш дълга и люта зима, то несъмнено това са хората, живели през средновековието. В този подкаст епизод на Self-Help изкуство, аз, Августина, ще ви поведа на пътешествие назад в тъмните векове. Там Бог е властелин на тялото и на душата, но природата изисква смирение дори и от него. Твърде вероятно е в края на нашата среща да сте събрали така нужните способи за преживяване на зимните месеци. Гид в това начинание ще бъдат не съвременните удобства, приспособили човека към зимата, а суровите издръжливи средновековни обитатели на Европа. Self-Help изкуство – подкаст за всички, които търсят отговори на трудни въпроси. Всеки епизод на подкаста ще ви среща с идеи и концепции от класически и съвременни произведения на артисти, писатели, музиканти и художници, които могат да променят живота ви. Преди да преминем към съществената част на този епизод, искам да ви благодаря за подкрепата и интереса, с който следите и слушате подкаста Self-Help изкуство. Напомням, че той може да се слуша както в Spotify, така и в Storytel. Каня ви да се присъедините и към моя литературен клуб, в който заедно четем и обсъждаме класически и съвременни образци на художествената проза. За да се присъедините, може да изпратите мейл с текст "Да четем заедно" на aetodorova@gmail.com. Аз ще ви върна отговор с повече разяснения относно това какво четем през дадения месец и как можете да се включите в дискусиите. А сега, нека пристъпим и към днешния епизод. За какво говорим, когато говорим за средновековие? Истината е, че средновековието е една от най-слабо познатите епохи на европейската култура, но интересът към нея се засилва с всяко изминато десетилетие. Сигурна съм, че сте чували името на един от най-изтъкнатите изследователи на средновековието, покойният вече Умберто Еко. Благодарение на неговите усилия в областта, както и на куп други отдадени учени, а в това число и на професор Цочо Бояджиев, така наречените тъмни векове стават все по-ясни и разбираеми за съвременния човек. За средновековието можем да кажем, че има впечатляваща продължителност. Някъде около 1 хилядолетие. Като за долна граница се смята 5 век, а за горна около 15 век. На места то се задържа по-дълго, а на други отстъпва покорно пред напора на новите времена в лицето на Ренесанса. В културологията се счита, че средновековието свързва античността и новите времена. Именно от този факт произлиза името на епохата. Средина, средните векове, свързващото звено. Мисля, че най-ясно можем да си представим същността на средновековието, като го сравним с античността. И двете култури са силно религиозно насочени, макар вярванията да са от съвсем различен порядък. Античната елинска епоха и култура изповядва политеистична религия, в която на почит е цяла плеяда от богове, а по същността си е доста демократична. През средновековието обаче се възцарява една крайно монотеистична религия – християнството, което разбира се е базирано от своя страна на юдеизма. Античният свят е принципно хедонистичен свят, в който човек избягва по възможност абсолютно всички страдания и се стреми към земни блага и наслади. Духовното и телесното са така сякаш едно, и то се показва и възвеличава по всевъзможен начин. Скулптури на голи и красиви хармонични тела, свободно извършване на обреди, ритуали, тържества в чест на определени божества и така нататък. През средновековието обаче човекът се затваря, закрива тялото си и започва да изпитва срам към него. Разкрива се едно ново трагическо усещане за света, което се превръща в основен белег на християнската култура. Появяват се понятия като чувство за вина пред Бога, като съзнание за греховност и преследване на един железен морал. Някъде от 11 век нататък проблемът за това, коя власт е водеща в едно християнско общество, се разрешава последния начин.
Не държавната управа има последната дума, а църквата. Истински значимата и разпореждаща се власт е не светската, а духовната. Дори образованието започва да се подчинява на науката за Бога. Друга много важна особеност за средновековното мислене е неговият символизъм. А именно, всичко започва да се тълкува като знак за скрити божествени значения. И добро, и лошо се привиждат като знаци от Създателя, комуникиращ с човека. Цялостното така усещане за средновековието е като за забавено, застинало време. Съществува и метафората средновековия сън на европейските народи. Но с течение на времето и разрастването на научните изследвания се оказва, че през тъмните векове са се случвали важни и интензивни неща, а духът на хората е бил не само в плен на религиозното, но и отдаден на случайността, на природата, на музиката, на труда, на обичта и на всичко онова, което наричаме човешко. Зимата през средновековието. За тази част от подкаст епизода ще си послужа с книгата на професор Цочо Бояджиев «Зимата през средновековието», издадена от Изток-Запад. Тази мъничка книжка не може да се сравнява по монолитност с труда «Нощта през средновековието», в която професор Бояджиев разгръща представата за нощта, изследвайки схващанията за нея в цяла стара Западна Европа. Но пък със своята фрагментарност и увлекателност, малкото томче за зимата разкрива много съществена част от живота и нуждите на хората по това време. Очерк за зимата през средновековието може да се прочете и в книгата «Другото средновековие», в която професор Цочо Бояджиев представя на читателите лекции по културна антропология на западноевропейското средновековие. Нощ-зима. И в двата случая говорим за странни и дори страшни топоси в светоусещането на средновековния човек. Нощта е непонятна, изпълнена с тревожни мисли и същества, тя крие опасности и прикрива престъпления. Същевременно може да донесе спокойствие и почивка, да бъде стоплена и дори плътски оползотворена. Доста сходна като въздействие е и зимата. Тя също е другото, обратното време на човешкия живот. Студът възпрепятства дейностите, а на свой ред човекът трябва да й се противопостави, да я приеме и да я пригоди защо годе нормално обитание. В средновековна Европа зимата е била проблематично време, най-вече защото възпрепятствала труда, който по християнски обичай е нормата на живота. Всичко замира и спира в момента, в който настъпят тежките зимни месеци, разбирайте декември, януари, февруари, а понякога и март. В много хроники на градове и държави по това време е вписано, че снегът се натрупвал в изобилно количество, блокирал предвижването напълно и често разрушавал малките и не особено стабилни къщи. Температурите падали драстично. Загивали допитък, скитници, малки деца и бебета били намирани посинели и безжизнени в легалцата им. Има времеотрязъци, за които няма оставена историческа бележка в големите книги на хронистите, заради замръзване на мастилото. Отпускането на студа и разтопяването на ледовете и снега водели със себе си пък други поразии, ставали големи наводнения, които разрушавали домове и разклащали каменни основи на големи аристократични замъци. В средновековието сезоните били разделени на два – зима и лято. Бинарната схема налага и определени противоположности. Лятото е символ на просперитет, на жизненост, а зимата пък на внезапно връхлитащите злощастия. Лятото е игриво и сякаш лекомислено, а зимата крие някаква смазваща съдбовна тайна. В нея се случва всичко значимо и съдбоносно. Не случайно и отборяването на времето става не по години, а по зими. Вече някъде към 7 век започва да се прокарва някаква, макар и несигурна граница между 4 сезона, а не само 2, както е било до този момент. Наричали зимата мъртвия сезон, не само заради изковаващия студ и безплодието, но и заради принуждаването на човека да си остане вкъщи. Но това сякаш е било за предпочитане, защото такава е волята.
такъв е редът на Бога. По-лошото е, ако се падне мека и топла зима. Това несъмнено било тълкувано като разваляне на порядъка и вещаене на лоши дни, не дай си Боже, и на свършека на света. Зимата била символ и на още неща. Най-напред тя се свързва с севера, а това е посоката на злото и на разрухата. Зимата се оприличава и на старостта. Бедността също се отнася до нея. Тя е образ и на изгнаничеството. В любовната лирика зимата пък е символ на неосъществената и обречена обич, на болката от раздялата и най-накрая, и най-очевидно може би, зимата се асоциира и с смъртта. По повод зимата били написани доста поеми, някои от тях полемични по своя характер, разказващи за спора на зимата с останалите сезони. В тези поеми пререкания винаги печели лятото или пролета, но на зимата са приписани някои безспорно положителни качества. Така, например, четем в едно произведение на поет от кръга на Карл Велики, че през зимата се вдигат най-пищните празненства. Освен това, се настаняват в домовете и душите на хората най-тихите и съзерцателни часове на осамотение. През зимните месеци има един особен вид безгрижие, породено от липсата на нужда да се работи от сутрин до мрак на полето. В хранилищата на домовете и кръчмите има богати запаси, събирани през годината, благодарение на които хората оцеляват. И това автоматично прави зимата по-скоро господар, а не мизерстващ и вечно уморен гладник. В друга поема четем, че сравнена с лятото, зимата владее науките и мъдростта. Тя е първопричина за всеки цъфтеж. Зимните виелици лекуват и прочистват света. Зимата е сгодното време за лов и корабоплаване без непоносимите летни жеги. Тя унищожава вредни насекоми, змии, жаби, мухи, бълхи, комари, лоси, каквото се сетите, докато през лятото всеки лее пот по полето и градината, а през зимата пък се водят задълбочени задушевни разговори в уюта на добре отоплени стаи. И макар през лятото да се раждат много блага, то не бива да се забравя, че ако зимата не бе пазила семената в своята прегръдка, то годината ще да бъде бедна и гладна. Имало и друга добра страна на зимата, поне така погледнато през очите на обикновените хора. Насред сняг и студ са отлагали военни действия. Единствените властелини на мразовитите месеци били северните народи, обаче никой не посмявал да ги предизвиква, докато навън тежала снежна покривка, нощите били дълги, а ветровете безмилостни. Как да се справим с зимата? Средновековни съвети и дейности. На първо място, гърбът към огъня, коремът към масата. Това е средновековна поговорка, която добре обрисува противодействието срещу студа и скуката през зимните вечери. Най-общо казано, отдаване на едно такова блаженно безделие в затоплена стая, близо до горящата камина, с чаша добро вино в ръка и подходяща храна на масата. Мен, ако питате, тази препоръка е като извадена от наръчник по Хюга. Съществен е още и подборът на храните, които е желателно да са топлички, да се набляга на заешка яхния, опушено свинско, говеждо и овнешко месо, гъста зелева супа, както и такава с месо или риба и стар хляб. Добавяли се пипер, карамфил и джинджифил за аромат. А за десерт и допълнителна подкрепа се ядяли орехи и сушени плодове. Второ. Любовни ласки под топлата постеля. Любовните ласки са панацея срещу тежестта на зимния сезон. Препоръчва се, разбира се, ласките да са узаконени чрез брачен съюз. От тук идва и един друг съвет, и той е насочен предимно към жените. Тъй като мъжът е този, който най-често излиза навън и върши някаква работа през зимата, е редно, когато се прибере, домът да е затоплен, жената да му е приготвила меки и топли пантофи, силна храна и топла напитка. А накрая, забележете, да го приласкае и въвлече в любовна игра. Стара поговорка гласяла:
3 неща прогонват мъжа от родното огнище. Дом без покрив, пушеща камина и жена скандалджийка. 3. Топли крака и предпазена глава. Запазени са поредица от препоръки за подходящо зимно облекло, като се набляга най-вече на загряването на краката и слагането на чорапи преди сън. Много важно било да се носи шапка, кожена по възможност, защото от главата идват най-тежките простуди. 4 съвет гласи: търсете и предлагайте компания на други хора. Едно от най-съществените неща, които се препоръчват през средновековието, е споделянето на сезона с други хора. Самотата се оказва по-скоро личен избор, продиктуван от неблагоприятни обстоятелства. Във всички други случаи човешката компания се явява основен начин за оцеляване в трудната, тягостна и досадна зима. Обичаят роднини и приятели да се събират край трапезата е засвидетелстван в множество средновековни текстове. Домакинствата се редували в организирането на гощавки и всеки отварял вратите си за добронамерени гости. Януари месец по традиция бил месецът на пиршествата, на запалените камини и на застланите с топли и красиви завивки легла. Възрастните хора също се събирали на малки групи и се отдавали на клюки и оплаквания. Има един куриозен случай. В Гент била организирана забава по повод завършен ремонт на вътрешния двор на голяма къща. Били поканени около 500 гости и средновековните партита били тогава изпълнени с много танци, жонгльори, акробати и живи музиканти. И танците на двата балкона на къщата обаче били толкова невъздържани, че тухлената стена подала и покривът рухнал върху гостите, убивайки 50 от тях и ранявайки тежко около 100. Всичко това било изтълкувано като знак, че миряните са попрекалили с празненствата, вместо да се съсредоточат върху по-градивни дейности. 5 съвет – намирайте си поводи да излизате навън. Трудът на открито през зимата може да е бил ограничен, но все пак имал място в ежедневието на хората. Обичайни трудови действия били ловът и риболовът, събирането на дърва също, храненето на животните с фураж било задължително, а почистването на къщата и готвенето не отпадали като задължение за жените. През март започвало усилено разчистване на тръни и храсти в градината, кастрене и копаене. Също се засаждали някои основни растения като салвия, лавандула, мента и киселец. През студените сезони се подрязват и лозите и се събират някои лечебни корени. От всичко това можем да извадим заключение, че външното пространство през зимата не остава завинаги затворено за домашния уют на дома, а все пак привлича хората и изисква от тях известна всеотдайност. Смятало се, че прекомерното застояване на топло може да изнежи здравето, затова се търсил баланс между вън и вътре. И 6, последен съвет. Настолните игри и забавленията навън са панацея за зимна лудост. Така, този последен съвет, който можем да извлечем от средновековните привички, е това всеотдайно отдаване на игри. Играта по своята същност е екстемпорална, извън времето. Тя може да изтръгне играещия от обичайния ход на времето и да му помогне да надмогне тревогите на удобствата. Една от най-популярните игри през средновековието била играта на зарове. Според изследване на игрите във Франция от 13 до 16 век, заровете били практикувани предимно зимните месеци, играело се най-често в затворени помещения, в дома, в таверната, а понякога и навън насред мразовитата зима. Други популярни игри през зимата били строежът на снежни замъци, пързалене с шейни или импровизирани кънки по замръзналите езера. Разбира се, да не забравяме и традиционния снежен бой с топки. Според записаното в документ от същото време, четем, че хората играели през зимата, за да изкарат навън натрупаната лудост, също както винените бъчви и бутилки се отварят от време на време, за да се изпарят вредните вещества. Игрите били нужни с оглед на това хората да се завърнат към ежедневието и задълженията си, успокоени и по-жизнерадостни.
При всички положения се оказва, че средновековието има подчертано игрова култура, в която се цени остроумието, предизвикващо смях и одобрение в компанията. Надявам се, че тези препоръки са предизвикали усмивка във вас. Простички, но толкова пълноценни, тези средства за преживяване на зимата правят човек от средновековието по-близък, някак по-жив и симпатичен за нас съвременните хора. Несъмнено, тъмните векове са били сурово време за живот. Несигурността, ограниченията, църковната власт и дълбоко вкоренените суеверия на обикновения човек не се облегчавали лесно трудностите. И все пак, насред всички болести, несгоди и издевателства се е съхранил железен дух, една неподправена и устойчива житейска философия, посипана с вкус към малките удоволствия от живота и несклоним дух за оцеляване. Ако се потопим още по-надълбоко в изучаване на западноевропейското средновековие, ще открием и множество образци за високо и вълнуващо изобразително и музикално изкуство, за рицарски балади и подвизи, поезия и спиращи дъха истории. Но за тях някой друг път, надявам се. Благодаря ви, че слушахте епизода «Как да преживеем зимата. Съвети от средновековието», който е част от съкровищницата на подкаста Self-Help изкуство. С вас беше Августина. Ще ви очаквам с пореден разказ за мъдростта и съветите, които откриваме в голямото изкуство. До нови срещи! Self-Help изкуство – подкаст за всички, които търсят отговори на трудни въпроси. Всеки епизод на подкаста ще ви среща с идеи и концепции от класически и съвремени произведения на артисти, писатели, музиканти и художници, които могат да променят живота ви.